каква неочаквана среща. Нали? Снимам и аз моите. Да. Здрасти. Била. Ей, така ще се качваш като това, батко. Да. Оплезе език до тук. Ма вие към Ботев не сте ходили? Качваме се. Малко починем и продължаваме си, ще ходиш нагоре. Да. И така, след лека пауза, отново на пътеката към любимия връх Ботев. Stretch what you got, give me your best and I won't turn it down. Cause you're always out to impress. Cause you're always out to impress. You're always out to impress. This is the highlight, nothing dragging us through the thorns. This is the best time to be young, old or reborn. Live like we're gonna die. Do things we've never done before. This is the highlight. И нека изкачването започне сега. Липсваше ми този баир. Хайде още малко. И съм горе. Млечния чал. Върх Млечен чал. Защо са окръстили така, не знам. Времето е прекрасно, само ако имах вода, свършим водата. Ще заредя за своя Ботев. Ах, че хубаво! Уху! Готово! Качихме се. Само че няма да хващаме за Добрила. Хващаме и за там. По международен път Е3. Магистралата София-Варна. Няма трафик. Само аз съм. И едно стадо кончета. Let's go! Плаших стадото. Един каракачанец ме дебне. Няма страшно, няма. Заслон Ботев. И удрям точно 2 часа откакто тръгнах от паркинга. Имам още 25-30 минути догоре. Там ще хапна, ще заредя провизии
и обратно, само че по лятната пътека ще се спусна. Чудно време, идеално за преход, за тренировка. Айде, не сме. Това е вид карамфил от чедеровите карамфили. Миниатюрни. Малки, ето и тук има. Някой си каже, че това може би е иглика, но не е. Карамфил, див, чедъров. На Заслон Ботев не съм спирал, а го карам още от млечния чал, без вода. Ето ни. Те са от моите. Къде си бе, момче? А? Ох, че хубаво. 2 часа и 30. Добре. Един чай. И докато чакам обяда ми, аз се отдавам на спокойствие, тишина. Учениците си тръгнаха и се наслаждавам. Водичките. О, той ми е много стар. Първото ми куче питбул имах. И аз ще имам се вече Обаче... 5 години един. Да. А и какво стана? Еми, почина. От старост или? От старост, 14 години. Не, право. Да. Глеждам. Благодаря ти много и за обяд. Моля, пак заповядай. Естествено, ще се видим може би другата седмица. След 40 минутна пауза отново тръгвам. Само че този път ще има през лятната пътека към хижа Плевен и се прибирам. Оп! Пуснати лица. Опа! Викам, как се срещна? Да. Машина си. Ами аз 40 минути починах горе, хапнах. Ще почина. Да.
Имаше една група деца, не знам дали надолу се спусна. Да, сега ще ги настигнеш. Ето ги. Спокойно е. Да. Хайде. Айде, чао! Чао. Приятно! Уху. Йоп, йоп, йоп. You're always out to impress. This is the highlight. Nothing dragging us through the thorns. This is the best time to be young, old, or reborn. Live like we're gonna die. Do things we've never done before. This is the high life. The high life. No, we won't say no. Beautiful people say go, go, go. Beautiful people don't stress, stress, stress. We never rest. Beautiful people say yes. No, we won't say no. Beautiful people say go, go, go. Beautiful people don't stress, stress, stress. We never rest. Beautiful people say yes. Beautiful people say yes. Hands out, stretch what you got. Give me your best and I won't turn it down. 'Cause you're always out to impress. Always out to impress. You're always out to impress. So come, come, come with me. Let's push until the break of dawn. I love to party. And when I'm with you, game is on. I got the cue, you see. Ready, set, go, I drop the bomb. This is the high life. The high life. Ето го и феномена. Тази скала, приличаща на череп на маймуна. И отдолу самия конг провълзява измежду сенките.